Скъпи приятели на българския фолклор, очакваме ви да бъдем заедно през идните 7, 8, 9 и 10 август в село Царевец, община Свищов. Четвърти национален фолклорен фестивал "Фолклорен извор" отваря широко врати и е готов да посрещне повече от 6500 участници от 150 колектива от всички краища на страната. Станете част от фолклорната магия. Бъдете съпричастни с културното минало, настояще и бъдеще на България. Фестивалните дни започват всеки ден от 8 часа и завършват с вечерен концерт на гост-изпълнител. Заповядайте на специалните концерти в четвъртък и петък вечер на групите ни от Румъния и Сърбия. В събота вечер специален гост е народната певица Йорданка Върджийска. Елате и да се веселим заедно с темперамента и атрактивните изпълнения, присъщи на Йорданка Върджийска. Очакваме ви в неделя, 10 август, на гала концерт по обявяване на наградените. По традиция ни очаква бляскава вечер с специален гост-изпълнител, който тази година не е един, а двама. Обещаваме ви хубава музика и страхотно настроение с народната певица Куна Иванова и берковската духова музика. Четвърти национален фолклорен фестивал "Фолклорен извор", 7, 8, 9, 10 август, село Царевец. Очакваме ви!